Сега седни тук да ти разкажа за стила. Стила започна през далечната 1997 година. Тайте най-гениално са сложили бутона таб за... Ключ! Масивно! Масивно! Ле! Sigma Female Routine. Оле-ле! Си представяш се някакво китайско бебе на 2 години да ги прави. Ехо! Ехо! Падна ли бебекич? Малкото прозорче няма комарник и в банята влизат всякакви гадини, ама той е затворен и не ми пречи там в банята. Que chega Konya Vika.